Здравейте! Днес ще направим подробен преглед на краткия прочит, който излезе в TikTok и Facebook. Също може да ме последвате и там, защото пък там качвам почти всеки ден по нещичко. Има много кратки разклади по 10 на 15 минути, които също може да се окажат полезни за някой от вас. Днес темата, която ще разглеждаме, ще бъде изцяло фокусирана върху женска енергия, императрица в ревърс. Тук говорим за колектив от женска енергия. Очевидно в Таро това не означава задължително женски колектив, но аз ще говоря в женски род, тъй като за мен това е по-лесничко. Но вие си знаете, че това, че говоря в женски род, в случай, че излиза женска енергия, не означава, че задължително говорим за жени. Може да сте мъж в женска енергия също, абсолютно възможно е. Набързо да обобщим какво излезе. Нямате способността да виждате собствената си цена. Нямате способността да виждате кои сте наистина. Подценявате се, не вярвате в себе си достатъчно. Което се оказва едно от основните неща, които ви спира. И централната енергия тук говори за ментален затвор, в който се намирате. Ограничаващи вярвания, мисли, натрапени може би от обществото, натрапени вероятно от различни ситуации в миналото ви, които от тях вие сте си изградили някакво мнение за самите вас, за света, за живота, за какво е възможно да постигнете и какво не. Тук в краткия преглед на видеото бих казала, че по-скоро се подчерта така финансова стабилност, която ви липсва в момента и успехи в всякакъв аспект на живота ви, най-вече финансови също, свързани с стабилността, която ви липсва. А тези успехи пряко свързани с конкретната ментална килия, в която стоите. Тоест ограниченията, мислите, системите от вярвания, които ви пречат, които не работят във ваша полза, които ви пречат да видите собствения си потенциал и реално да действате от тук нататък. Също ясно е, когато говорим за императрицата, без значение дали е в ревърс всъщност или в прайд, говорим за енергия, която е зряла. Тоест, определено имате доста житейски опит зад гърба си, дори да не сте на много години. Минали сте наскоро през някаква душевна болка, като за някой от вас това може би е свързано с физически, с нещо, което се е случило във вашето физическо, нали, в ежедневието ви. Може да е някаква трагедия, може да е нещо друго, някаква промяна голяма, но при всички положения сте го преживяли дълбоко, емоционално и бих казала, че това е като едно излизане от тъмната част на душата ви. Така че за голяма част от този колектив това би могло да не е свързано с конкретна ситуация в житейския ви житейски план, но със сигурност сте минали през нещо като депресия или просто наистина много тежки мисли в една такава много дълбока част на душата ви, която е така доста неприветлива част от вас. В общи линии основното, което излезе за този колектив също така беше и че трябва да говорите повече, че трябва да не се опитвате да избягвате някакви конфликти, защото когато го правите, реално това, което се случва, е, че започвате война вътре в самите себе си, което е абсолютно ненужно и ви всъщност разбалансира. Абсолютно. Липсата на баланс излезе с двойка пентакли в ревърс. Има много силна ангелска, архангелска енергия в този колектив, като ваши навигатори, като част от вашия спирит тим, енергии, които ви навигират. Не сте минали през каквото и да е нещото, което ви е сринало. Не сте минали през това нещо случайно. Имало е причина да влезете в тази тъмна част на душата си. Имало е причина да получите тежкия удар, който сте получили. Реално това е било нещо, което ви е помогнало да осъзнаете или тепърва ще започнете да осмисляте всъщност какви неща ви е помогнало да осъзнаете, но е било, колкото и да е било болезнено, преминаването през тази тъмна част на душата ви със сигурност ви е отвело до някакво важно прозрение или тепърва, пак казвам, ще ви заведе до това важно прозрение. Аз съм Никола Розенхристова и съм енергиен консултант и таролог. С огромно удоволствие правя тези колективни разклади, но също така бихте могли да запишете и лична консултация с мен, като използвате имейла ми, който пък всъщност е единствен начин за връзка с мен. Сега нека да се потопим вече в дълбочина и да разнищим каква е ситуацията около тази красива женска енергия. Оставям само ключови карти
и продължаваме оттам нататък да нищим ситуацията. Сега, първото нещо, което ще направя, е да проверя какво е моментното състояние на вас, прекрасни императрици. Освен това, че минават в момента спиритс през излизането от тъмната част на душата си, предателство, което сте срещнали, предателство, болка, която стои зад гърба ви, вече се опитвате да пуснете тази болка. Затваряте себе си емоционално, обаче тук се изисква приоритизиране на нещата от ежедневието. Имам една карта, която падна долу на земята, нека да я погледна. Аса на пентаклите тук и тройка пентакли, за да можете реално да започнете да вливате това изобилие в живота си и да действате адекватно спрямо възможностите, които ще се представят пред вас. Големи врати, които ще се отворят пред вас. Трябва да се научите как да работите в екип с вътрешното си аз, с вътрешната си мощ, сила, енергия, самата себе си и с духовното. Като тук тройката представлява ти, духовните ти водачи, Вселената. Просто започнеш ли да работиш в екип с Вселената и духовните си водачи, за да отведеш себе си към по-висока вибрация, започваш вече да привличаш изобилието в живота си, което за този колектив е нещо абсолютно нормално и естествено да дойде в един конкретен момент. И вярвам, че целият колектив вътрешно винаги го е усещал. Сега, да, точно в момента, в който ме намирате, се намирате в много такава емоционална дупка и някакси сложно сякаш ви изглежда цялото това нещо, което идва като благослови, като подкрепа за вас от Божественото и така нататък. Истината е, че ви изглежда сложно, защото наистина е сложно. Защото наистина от вас ще се изисква изключително много работа върху вас самите, тъй като, пак казвам, преценката ви за вас е изключително неадекватна. Самите вие преценявате себе си изключително неадекватно. Много ниска самооценка. Много неадекватна, нелогична, ниска самооценка, което най-вероятно е дошло като последствие от травми, които вероятно имате. Така че тук пак ще кажа, както във всяко едно видео казвам, саморефлексия. Там е ключа. Там е много важният, ценен, основен ключ за всеки един човек. Затворени са емоциите ви, наранени сте очевидно в любовен аспект. Смятам, че става въпрос за голяма част от вас. Сега любовният ви възел е накърнен абсолютно със сигурност, но за някой от колектива може да става въпрос за предателство, което е дошло дори от баща или от майка, от близки хора. За други може да става въпрос за буквално за любовна връзка. Там е по-голям, като енергия, по-голямо натрупване има в любовна връзка да са предателствата, които са се случили. Но има части от този колектив, който е изпитал и двете. Което е изключително покъртително, трудно, смачкващо и разбирам защо всъщност се притеснявате, как изобщо ще излезете от тази ситуация. Емоционална и психологическа, защото към момента наистина нещата не изглеждат прекрасно. И това е нормално. Нормално е да те е страх и да не знаеш как по-точно би могла да поправиш себе си. Тук ти казват, приоритизирай правилно. За да можеш да отвориш душата си отново, което е абсолютно задължително и необходимо. На първо място я отвори обаче за себе си, обичай себе си, което също не правиш. Ако го правиш адекватно, императрицата нямаше да идва в ревърс, щеше да я прави, ти щеш да знаеш колко си прекрасна. Но не го правиш. Няма нищо. Това също е нещо, което е абсолютно нормално и естествено. Въпросът е да започнеш да работиш върху този проблем. Приоритизирай. Това е първата крачка, която трябва всъщност да направиш тук нататък. Приоритизирай адекватно нещата в ежедневието си. Буквално. Без значение дали говоря в момента на омъжени жени или мъже оженени. Така, казахме сега точно за половете. Не ми обръщайте внимание дали използвам женски или мъжки род. Въобще няма никакво значение, буквално. Все пак си използвам женски заради женската енергия. Дори да говоря на семейни хора, дори да говоря на хора с деца, които са самотни родители, дори без значение каква ти е ситуацията. Просто правило номер 1. Първо наливаш в твоята чаша. Знам, звучи егоистично, това е положението. Ако искаш просперитет, ако искаш да излезеш от този капан, ако искаш най-накрая да послушаш
ангелите, архангелите, които са част от твоя колектив и се опитват да ти помагат. Най-вероятно, защото имаш много специална роля в тази си инкарнация. Най-вероятно, защото носиш вътре в себе си дарби, лечение, което можеш да предоставиш на света. Иначе не виждам защо архангели и ангели да искат да те подкрепят толкова страстно. Опитвах се да намеря подходяща дума. Но за да стигнем до онзи период, което вярвам, че ще се случи, защото обикновенно колективните енергии се връщат отново и отново и отново и отново след известен период на прогрес от тяхна страна. Аз продължавам да ги навигирам и след това в следващите стъпки. Но нека стигнем до там. Сега първото нещо, което трябва да направите, стига, нали, да усещате, че този разклад е за вас, тъй като пак казвам, това е колективен разклад. Не всичко ще отговаря на всеки един, който гледа. То е за определена група от хора. Очаквам просто видеото да намери правилните хора и правилните хора да открият видеото. Но в крайна сметка, ако се чувстваш част от колектива, ако ти резонира всичко, което до момента чу, значи има логика да помислиш дали да не последваш съветите ми. Направи така, че да пълниш твоята чаша. Първо. Давам най-глупавите примери, защото аз съм известна със своите глупави примери, които са изключително актуални всъщност и полезни. Нищо, че са глупави и простички. Готвиш за семейството си, обаче на тебе ти се яде мусака, обаче на никой друг не му се яде мусака, на единия му се яде еди си какво, пълнени чушки, боб, не знам си какво. Ти правиш нещо, което да угодиш на другите, не правиш онова, което искаш да направиш, което ти се яде на тебе. Значи това го промени. Кажи, аз готвя тук, аз сега ще направя мусака, ако ми остане време, ще направя за вас, еди си каквото ви се яде. Ако не, ще ядете каквото ям и аз. Но първо годи на себе си. Ставаш сутрин, вместо да бързаш, да приготвиш на мъжа ти закуската, да му я опаковаш, да му я сложиш, стани и направи това, което на теб ти доставя удоволствие. Ако на теб ти доставя истинско вътрешно удоволствие и те кара да се чувстваш по-добре, това, че си пакетирала храна, че си подготвила храна за мъжа си, добре, тогава го направи това. Но ако имаш нужда да си направиш кафенце, чай, да си постоиш в леглото, да се излежаваш половин час, направи това, което първо ще достави удоволствие на теб. След това са всички останали. Ти си номер 1. Докато не започнеш да приоритизираш себе си, никога няма да виждаш своя потенциал. Никога няма да можеш да стигнеш до момент, в който излизаш най-накрая от този ментален затвор, който те ограничава и ти пречи да си постигаш нещата, които искаш. Успехите в живота. Извинявам се, успехите в живота ти. Тук има гърлена чакра, просто няколко пъти вече го усещам и се опитвам да го контролирам, за да си върви видеото и да си кажа каквото имам да кажа, но то просто се усеща гърлената чакра. Просто е като някой ти взима думите, някой ти взима гласа, взимат и мнението. Има и мнение. Има и мнение. Сега ще обясня набързо, преди да продължим нататък. Ще обясня набързо какво имам предвид, като казвам работа в екип с духовните си водачи и Вселената. На първо място, изключително важно, моля в този колектив, всеки, който гледа видеото, всеки, който се асоциира, че е част от този колектив, влезте и ако не сте запознати с термина саморефлексия, какво е, как се прави, влезте и се информирайте. Спирате видеото, отивате, намирате в Google информация за саморефлексия и се информирате и започвате да го прилагате в ежедневието си, защото ще ви бъде много, много важно. Сега, работа в екип. Как да стане? Всеки един си има духовни водачи, които са с него от началото на живота му до края на тази инкарнация. Тези духовни водачи понякога се сменят, ако ти започнеш да влизаш в нови дълбини на себе си и започнеш, например, да изпълняваш, ще кажем, някакви там мисии твои си, които имат нужда от специфична навигация. Съответно, в този момент духовните водачи биха могли да се изменят и да дойдат други, които са по-компетентни в твоя там точно път, който си поел, примерно. Но при всички положения не си сам. И имаш една делегация от високочестотни вибрации, енергии с висока вибрация, много висока вибрация, които са изключително за теб в този живот. Изключително за теб. Във всеки един момент от твоето преживяване тук на Земята, цялото ти съществуване на Земята е едно преживяване. Те са изключително тук за теб. Нямат право да се намесят в живота ти, ако ти не го кажеш на глас, ако ти не дадеш позволението си, защото си имаш собствена воля, собствено право на избор, което никой никога не ти взима, колкото и да не изглежда по този начин понякога. Но всъщност е точно така.
И тук основното нещо е да се научиш кога да искаш помощ от тях. Въобще да се научиш да комуникираш с тях. Те постоянно се опитват да ти изпратят някаква навигация. С знаци най-различни, които получаваш. Може да виждаш пера, може да виждаш синхронизации, разни ангелски числа, например, които носят послания за тебе. Ти може да ги игнорираш. По един или друг начин. Понякога ти попада текст, понякога ти попада таро разклад, понякога ти попада някаква случайна ушким информация. Няма нищо случайно. Духовните ти водачи постоянно се опитват да комуникират с теб и да те навигират. В момента, в който започнеш да го осъзнаваш и да опитваш да се свързваш с тях, буквално да искаш помощ от тях, те са тук за това, за да ти помагат. По пътя към личностното ти израстване, духовното ти израстване, което според мен са едно и също нещо. Едното води до другото, другото води до другото. Няма никаква разлика. По пътя на твоето израстване ще имаш най-много нужда от тях, за да можеш да видиш онези части от теб самия или самата, които всъщност няма как да видиш без чужда помощ. Обаче единствената помощ, която реално можеш да получиш по точно този въпрос, идва от твоите духовни водачи. Опитай се да се свържеш повече с себе си. С вътрешната мъдрост, която носиш. Опитай се да се свържеш повече с природата, между другото, защото тя заземява, изчиства мислите. Ходенето бос по тревата, например. Медитации. Сега със сигурност тук е широк спектъра от хората, които гледат. Някои от вас са изключително посветени вече в тези практики и други за първи път чуват тези неща. При всички положения за вас всички важи. Обърнете повече внимание на себе си. Обичайте себе си повече, свържете се с себе си повече, за да може да се изчисти канала интуитивния, да започнете да приемате наистина техните, на духовните водачи, техните напътствия, които ще бъдат, и те винаги са напътствия, които те водят към теб самия, към пукнатините в душата ти, към карма, която носиш от предишна инкарнация, трябва да отработиш, към травми, които си получил в тази си инкарнация, например, и е добре да отработиш, защото привличаш енергийно към себе си негатив. Свържете се с себе си, обичайте себе си повече. В момента, в който започнеш да искаш помощ от духовните си водачи, те започват да ти я дават. Това е тяхната работа. Тяхната работа е ти да ги забележиш в един момент и те да започнат да те навигират и да ти помогнат, защото не си сам. Ние сме създадени по този начин, раждаме се и мислим, че сме сами, че сме отделени от Божественото, поставяме под въпрос всичко, чувстваме се нещастни, самотни, изолирани, изоставени от Господ, от хората. Не сме сами. Просто това е играта, това е симулацията. Това е единствения начин да можеш наистина да изпиташ всичко, което трябва да изпиташ истински, защото ти си дошъл тук за тая опитност. Всеки за неговата си, нали? Но това е общото. Идваме тук, за да почувстваме различни неща. Как ще ги почувстваш, ако през цялото време знаеш, че е симулация? Ти трябва да бъдеш отделен, за да можеш сам да намериш връзката. След като започнеш да комуникираш с твоите духовни водачи, посредством медитация, вътрешни диалози, които между другото винаги са разговор с духовни водачи реално, въпреки че си мислим, че си говорим сами със себе си на ум, това е разговор с духовен водач, абсолютно 99,9% от случаите. Разиграват се различни сцени, понякога в главите на по-философско настроените, например, повече въздушните зоди клонят на там, но не само те. Почваме да си създаваме някакви сцени, които по някакъв начин ни карат да се караме с някого, примерно. Това са моменти, в които духовните ти водачи буквално ти показват къде са слабите места. Създават ти така изкуствено, ти създават някаква ситуация, която е тип кармична, в която има провокация към конкретна част вътре в тебе, която се пеняви, ядосва се. Случвало ли се на този колектив? Може да е много адекватно това да се е случвало. Попадате в някаква ситуация, някой ви провокира по някакъв начин, вие ви се иска да се защитите, обаче вместо това си премълчавате, за да избягате от конфликт и после в главата си преживявате този конфликт и си се сещате за хилядите неща, които сте можели да кажете и да го затапите този човек и да си изкажете и чувствате вътрешно удовлетворение, в същото време яда ви расте. Расте и вие се ядосвате и си мислите, това се случва в главата ви. А после сте още по-ядосани, че не сте го казали, че сте можете ли да го кажете. И следващия път, когато изпаднеш в подобна ситуация, постъпваш по същия начин. Просто го премълчаваш и после отработваш. Този вътрешен сценарий, който се разиграва в главата ти, във въображението ти, се случва заради духовните ти водачи, които ти го спускат като тригър, като провокация към теб. Защо мълчиш? Ето, че имаш какво да кажеш. Защо мълчиш? Как се чувстваш? Нали, ти би трябвало да можеш да рефлектираш върху това нещо.
Не всички успяваме, поне не веднага, минава понякога време, но това е работа с духовните ти водачи. От там нататък, успееш ли да хващаш тая връзка между себе си и духовните си водачи? Вероятно е по-правилно да кажа между себе си и себе си. Но както и да е, това е друга теория, която ще разнищя може би някой друг път. Следващата стъпка е да започнеш да работиш с Вселената. Какво е Вселената? Тя е едно огледало. Ти какво си? Ти си приемник и предавател на какво? На вибрации. Ти си енергийно същество. Твоите мисли и чувства са качеството на твоята енергия. Т.е. вибрацията, която ти постоянно изпращаш. Каквито мисли генерираш, такива са чувствата ти. Каквито са чувствата ти, мислите ти, това е вибрацията. Оттам нататък действията ти са такива, каквито ги е създало съзнанието ти, че трябва да бъдат, според това, което вярваш и това, което чувстваш. Вибрацията, която изпращаш на Вселената, тъй като казахме, тя е едно огледало, тя ти изпраща същото в отговор под различен вид, в различна форма. Например, кармични връзки, ако ти си в ниска вибрация, изпращаш липса. Липса на здравословни партньори съответно ти изпраща кармични връзки, които да ти помогнат да отработиш раната, която те кара да стоиш в ниската вибрация, която си изпратил или изпратила. Така че, каквото ние изпращаме на Вселената, това получаваме под формата на работа, под формата на приятелства, под формата на различни ситуации в живота ни, под формата на любов. Любовни партньори. Да започнеш да работиш с Вселената и с духовните си водачи, буквално означава да започнеш да разучаваш различни концепции в дълбочина, като какво е вибрационна Вселена, от какво всъщност наистина се движи света, че той всъщност е управляван от енергия, която ти също можеш да управляваш. Какво можеш да контролираш и какво не, че можем да контролираме само начина ни на възприятие, не можем да контролираме чуждите мисли, чуждите действия, ситуациите около нас, които се развиват. Можем да контролираме само собственото си възприятие и посредством него да променим целия си живот, както ние поискаме. Започни да изучаваш различни теории, внедрявай ги в ежедневието си, виждай връзката между всяко едно от нещата в твоята точно ситуация, в твоето минало, в твоята опитност, за да можеш да изградиш постепенно от различни парчета, които ще взимаш, от различната информация, до която ще достигаш, да изградиш твоята истина. Тя ще е различна от истината на Иван, тя ще е различна от моята истина. Всичките тия истини са истини, просто са истини на различно ниво. На съзнание, на възприятие. Не можеш да проумееш понякога нещо, което не си готов да го преумееш. Просто трябва да започнеш от стъпало едно, да качиш второто, да качиш третото. Така че събирай информация от всичко, което чуваш, виждаш, използвайки критичното си мислене и заслушвайки се във вътрешния си глас, който ти отсява. Това е истина, това не ми звучи като истина. Това е истина, това не ми звучи като истина. Събирай парчетата и състави твоята собствена истина. След това започни да работиш и върху себе си. Или защо пък след това? Може би през цялото това време можеш да правиш всичко едновременно. Работи върху себе си. Позволи на духовните си водачи, буквално им кажи, позволявам ви да се намесите в физическото ми, за да ми помогнете да намеря решение за ето този проблем. Намесете се както прецените за добре. Даваш позволенията и те вече могат да действат. Без позволението ти може да се молиш 3 години и да получиш само различни знаци, които ти не разпознаваш дори, че си ги получил. Така че може би знанието тук точно в тая част на окулта, така ще го нарека, би бил много полезен за теб. Много. Това знание ще отвори много врати към теб самия или теб самата. Сега, работата с Вселената и работата с духовните ти водачи. Започни саморефлексия, започни търсене на травми, започни работа върху себе си с вътрешното си дете, с мъжката и женската ти енергия вътре в тебе. Търси помощ от духовните си водачи по този път, защото минаването през трудните моменти със сигурност, тъй като е натоварено с много негатив, винаги е изтощаващо. Търси помощ, търси презареждане. Пак казвам, чрез медитации, чрез различни други практики, чрез вътрешни диалози. Съвсем така неформално, просто буквално като разговор с някой друг човек. Обърни се към тях, без значение кои са, без значение знаеш ли им имената, без значение как трябва да ги наричаш. Няма правила.
Няма реална иерархия. Не е нужно да си някак изключително следваш някакви правила, за да се свържеш със своите духовни водачи. Те са там, за да ти помагат. Те са на твоя страна. Просто им дай възможност да ти помогнат. И след това започни да манифестираш. Изучете какво е манифест, какво е манифестация. Как това нещо ще ви помогне. Какъв е правилният начин за манифестване. Защото има хиляди начини, по които пращаме грешни мисли. Различните концепции изключително много ще ви помогнат. Изключително много ще ви помогнат да настроите мозъка си да работи на правилната честота, защото той е една машина. Сега, казахме, работете в партия. Заедно с духовните си водачи и с Вселената, за да можете да стигнете реално абсолютно до това, което заслужавате да получите. Не казвам, че този метод ще бъде бърз или лесен. За някои от вас, които вече сте запознати с повечето неща, които изговорих, ще бъде лесно, ще бъде просто като ето това момиче ми посочва нещо, което вече знам, просто ще се насоча към него. За други от вас ще се наложи да започнете от докато стигнете до Я, но какво значение има, след като това е един от единствените правилни пътища. Казвам един от единствените, защото със сигурност всеки един за себе си може да намери и друг начин да разшири съзнанието си. Може да не използва вселенски, например, концепции, които аз предлагам и които аз съм използвала, и да намери собствен начин, но винаги работата върху себе си е единствения начин. Оттам нататък може би има няколко алтернативи, зависи с кои вие ще се почувствате най-добре, но запомнете, че проблемите в живота ни, дори тия, които изглеждат най-битовите, най-елементарните, те реално са най-трудно решимите и всъщност това е така, защото корена се намира в духовното. В смисъл, в енергийното. Като казвам духовното, това има предвид. Има огромна разлика между религия и духовност. Няма да навлизам в тази тема към момента, но основното нещо, което се очаква от вас, е да търсите корена на всичко. Там, където може би не сте поглеждали именно надълбоко. Вътре във вас самите, не толкова в бита. Емоциите ви са потиснати, затворени, минавате през болка и това е съвсем логично и нормално. Сега това, което ще направя от тук нататък за вас, ще бъде да прегледаме, може би, да видим как да постъпим, може би, ще ми се да прегледам прогноза за напред, което не е изключено да направя, но преди това искам да видя етапа, в който се намирате. Доста хаос. Вау, излязоха доста карти, добре. Любов, прошка, манифестации. За какво говорех до сега? Спиритуалност. За какво говорех сега? Духовност. Така. И рефлексия. Всичко, което ви обяснявах до момента, сега ми се потвърждава от вашите духовни водачи. Абсолютно правилно съм казала всяко едно от нещата, така че обърнете внимание на онази част, в която го обяснявах дълго време. Срещата ти с истинската любов, срещата ти с божествения партньор, здравословната връзка, която чакаш. За да стигнеш до този човек, трябва първо да стигнеш до себе си. Трябва първо да станеш този човек сам за себе си. Обичайки себе си, ценейки себе си, уважавайки себе си, поставяйки правилно границите между теб и останалите, между теб и света, пазейки енергията си, валидирайки емоциите си. Пътят е дълъг, но в момента, в който стигнеш, потвърждение, в момента, в който стигнеш до това състояние на истинска любов към себе си, истинската валидация, която идва отвътре, и съответно селектирането на негативните хора в живота ти, т.е. те да излязат, селектираш хората в живот, в обкръжението ти, кои да бъдат, в момента, в който това е, между другото, уважение към теб самия, когато успяваш да кажеш, тези хора са негативни, те внасят хаос и драма в живота ми, те явно не ми мислят доброто, около тях се чувствам по-малка, по-нищожна, по-неможеща, съмнявам се в себе си, значи те ми влияят негативно, те ми дърпат от енергията, тогава тези хора остават някъде си. Аз ги избутвам, аз ги премахвам от живота ми, защото тези хора ми вредят. Това е уважение към теб самата.
което идва след като обичаш себе си. След като знаеш какво заслужаваш. Така че съсредоточете се на първо място в любов, която да дадете на себе си, валидация, която да дадете на себе си. Напълнете тази чаша. Мисля, че във всяко видео вече говоря за пълненето на собствената си чаша. То е номер 1 по важност. За да имаш възможността да дадеш на някого, ти първо трябва да имаш какво да му дадеш. Ти напълни тази чаша и нека тя да започне да прелива. Това, което прелива, нека да бъде за останалите. Ти тогава ставаш един извор, от който ще идва и ще пие само този, който заслужава и който може да уважава това, което ще му дадеш. Така че заради това е важно да се фокусираш върху себе си. И в момента, в който стигнеш там, естествено, прегледайте вибрационна вселена като информация, потърсете информация. Как работи вселената? Това, което ти излъчваш, е онова, което ти привличаш. Щом ти си този здравословен партньор сам за себе си, сама за себе си, тогава абсолютно адекватно привличаш същото нещо в живота си. Само, че другото, нали, съответния пол, който те интересува, съответно идва. Но е същата енергия, същата вибрация. Не, различна енергия, но същата вибрация. Сега, второ нещо, което ти казват, прошка. Ако се чувстваш ядосан заради някакви стари неща в живота ти, миналото, грешките, които си допускала, може би, нещата, които си правила, които обвиняваш себе си, защо постъпих така, там защо така направих. Дали не се крие нещо друго за този яд, който изпитваш към самата себе си? Дали няма друго чувство, което е скрито? Това е вид саморефлексия. Отново. Манифестации. Ти плетеш паяжината на живота си. Това, което си видяла към момента пред очите си, е резултат на твоите мисли. Ако сегашната ти ситуация не ти изнася, не ти харесва, тогава промени начина, по който мислиш, за да можеш съзнателно да манифестираш енергията, която всъщност искаш да влезе в живота ти. Когато правим манифестации, просто нямам време да продължа, това видео стана твърде дълго, нямам време да дам обяснение, защото имам чудесно обяснение за манифестации, може би в следващото видео ще имам тази възможност. Прегледайте си, това не е нещо, което не е достъпно като информация, така че прегледайте си какво е манифестация и как да манифестираш. Важно, много важно нещо. Духовност. Казва ти да полетиш над това, което знаеш за деня си, днешния ден. Опитай се да наблюдаваш себе си и всичко, което ти се случва от перспективата на птица. Тоест да се издигнеш над човешкото си преживяване и да започнеш да търсиш, може би дори в дребните неща, както казах и аз, дълбокия корен, дълбоката причина, това да се случва по този начин, какво означава това, какво всъщност говори това, онова, този човек постъпва по този начин, дали няма той травма, дали това не е реакция от негова травма, която той не вижда и не е излекувал в себе си и съответно така ми е създал пък на мен някаква травма. Дадено, тук идва и момента с прошката реално, защото ти осъзнаваш, че тия хора. Договори между душите, там ще дойде момента, в който ще осъзнаете прошката, колко естествено ще влезе в ежедневието ви. Разгледайте материали, свързани с договори между душите. Да, опитват се да обяснят тук също с духовността, как да се откъснеш реално от чувствата си, да не се потапяш, това е вид саморефлексия всъщност. Да не се потапяш в преживяването, което изпитваш негативното, в същото време да не го и подтискаш, а просто да можеш да наблюдаваш ситуацията, чувствата си, до какво те водят тия чувства, какво се крие, защото като гледаш от, нали, това е метафора, от птичи поглед, днеска не мога да говоря, извинете ме, от птичи поглед, като гледаш на цялата ситуация, тогава да, вече виждаш всичко, защото виждаш цялата картина, а в тялото си, когато стоиш и го преживяваш, когато се идентифицираш с тази болка, всъщност там е проблема, че ти се идентифицираш. Ето казах, че не мога да говоря. Идентифицираш се с болката си, така че ти е много по-трудно всъщност да я осмислиш. Откъде идва? Каква е травмата? Защото всяка една такава провокация води към травма. Нямам време да обяснявам и това, но може би следващия път.
определено ти казват, потвърждават още веднъж целият разклад. Всичко, което казах до момента, че е абсолютно така, да, че получаваш постоянно потвърждения и напътствия от духовните си водачи. Просто трябва да засилиш интуицията си, да започнеш да се оглеждаш за тези неща. И рефлексия, което е последното. Когато се срещнеш с някаква трудна ситуация, не дей да бързаш да взимаш решения. Вместо това се опитай да видиш точно това, което говорихме до сега. Да се опиташ да преживееш цялата ситуация от птичи поглед, наблюдавайки ситуацията, сякаш си външен човек. Валидирай чувствата си отново, да, валидирай ги. Не е нужно да се обвиняваш, че си чувстваш ядосан в конкретна ситуация. Просто се опитай да изследваш това усещане. Какво се крие за този яд? Това е рефлексията. Помисли кое е най-доброто решение, когато си се откъснал вече от самата ситуация, позволяваш и тя да се развива все едно пред очите ти, но в същото време не потъваш в тия емоции и не ги подтискаш. Тогава си позволи да помислиш вече по-трезво, след като си се откъснал от конкретната емоция, какво всъщност се очаква от тук нататък ти да направиш. Съответно, когато гледаш от птичи поглед на тази ситуация, ще имаш повече възможност да видиш какво е решението правилното, защото можеш да си представиш как биха се развили нещата, когато не си обвързан с емоцията си, как биха се развили нещата, ако постъпиш така или пък иначе, което е основният съвет, който идва за този колектив в момента. Вярвам, че ще продължа да получавам послания за именно този колектив от императрици, които все още не знаят, че са императрици. Ако ви е било полезно това видео и ако искате да виждате още такива от мен, последвайте ме тук. И може би ми споделете в коментарите дали наистина ви резонираше и коя част ви резонираше. Ще ви помоля и за още едно последно нещо. Никога не спирай да се усмихваш. И не забравяй, че ти си вируса на щастието. Защото усмивката ти е заразна. Чао!